Човек не е добре да настоява в любовта. На сила хубост не става. Също така да губи от енергията си, за да показва, че си заслужава и е стойностен човек. Тези, които ще видят, не им трябват обяснения. А тези, които не успеят да видят, обясненията няма да им помогнат. Не всеки ще разбере сърцето на другия. Човек възприема света в зависимост от дълбочината, до която е достигнал в самият себе си. Ако някой не се е научил да оценява стойността на собствената си душа, то как би било възможно напълно да оцени нечия друга? Човек не е тук да се свива, за да могат останалите да се чувстват комфортно. Човек не е тук, за да затъмнява светлината си, за да може друг да избегне сенките си. Някои ще те посрещнат с откритост, други ще се отвърнат. Но това казва всичко за това, къде са те и нищо за това, кой си ти. Би било добре човек да се отдалечава леко и внимателно от други, които не могат да направят място до тях за него. Вместо това е добре човек да продължи своя път до тези, които могат да застанат до неговата истина. Такива хора ще разпознаят духът му без нужда от обяснение. Човек трябва да помни добре, че неговата стойност не зависи от това кой избира или е способен да я види. Добре е човек да се чувства стойностен, просто защото съществува. Усещайки това с цялото си същество, животът му ще придобие различни посоки с нови изживявания и души по пътя, които ще се появят в подкрепа на това знание. Плуваш леко в океана на живота или се опитваш да го сграбчиш и контролираш?